Жоро, виж сега какво направи. Погледни невинното девойче до тебе. Ти със сигурност си най-големия късметлия. Защото тя някакси се склони да се обвърже с теб. Ива със сигурност е жената мечта. Така. Ива със сигурност е жената мечта. Супер интелигентна, изключително забавна и чаровна, лъчезарна, с великолепно чувство за хумор. От друга страна, всички си познаваме нашия Жоро. Явно е вярна фразата, че противоположностите се привличат. Добре, но нека да не подценяваме достоинството на нашия Жоро. Аз го познавам отдавна и искам да ви кажа, че Жоро е доста известен с това, че е младолик за възрастта си. Не пие кафе рано сутрин, не пуши пури, не ходи по чужди жени и мъже в това число. Той е здрав и енергичен, когато пожелае. И е истински атлет и спортист, бил гимназиалния отбор по волейбол. Не, има още. Той е висок интелект, придобит основно по наследство от родителите си. И това, в което вярвам всички сте успяли многократно да се убедите, Жоро е невероятен разказвач на вицове. Сигурен съм, че всички сте чували вицовете за машинното масло и за лековалята и бухала. Но скъпи гости и роднини, отблизо и далеч, ако сте имали това невероятно щастие да не се запознаете с този супер талант на Жоро до сега, то ви призовавам след моята кратка и скромна 60-минутна реч да го поканите и той да ви разкаже тези два емблематични за българското творчество вицове. Моля ви се, след кратката ми 60-минутна реч. Добре, айде. Алекс, искам да ти кажа, че не знам дали ще успеем да се вместим в финансовия ресурс, за който говорим. Нещата не вървят по план, приятели. Съвсем накратко вица. Той е много забавен. Предупреждавам ви се от самото начало. Това трябва да е ясно. Не. Двама приятели от студентските години. Единият е евреин, другия е руснак. След много години се събрали, срещнали се отново и решили да си припомнят тия студентски години и да се надпиват както едно време. Само че не както го правили едно време с водка, а решили да се надпиват с машинно масло. И спечелил виетнамеца. И знаете ли защо?